Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ники, а вие гледате канала Board The Game и още един епизод, който нашия екип подготвя с огромно вълнение и нетърпение. Защото след като обърнахме внимание на най-важните теми в началото на сезона в европейския клубен футбол, най-сетне имаме време да направим класацията топ 10 на значимите клубове, които към момента са го закъсали по долните дивизии. Тя е противоположна на онази, която качихме в края на пролета с клубове, които през миналия сезон са направили някакъв вид завръщане. Ако не сте я гледали, ви препоръчваме да го направите, защото вярваме, че ще ви бъде интересно. Проблемът обаче се оказа, че когато човек се гледа в по-ниските дивизии, много бързо осъзнава, че там има много повече от 10 клуба с важно място в историята, които обаче са много далеч от славните си дни. Затова решихме да променим концепцията и в следващите минути ще ви разкажем накратко за цели 29 исторически клуба, които в момента се лутат по ниските дивизии. Ще бъде информативно, много динамично, ще бъде интересно, уверяваме ви, така че останете с нас на Board The Game. В началото на епизода ви поставяме едно условие, което, разбира се, вие по никакъв начин не сте задължени да спазвате, но пък ние ще ви бъдем страшно благодарни, ако го направите. Ако сте чували за поне 5 от всички 29 клуба, за които ще стане дума в следващите минути, то тогава ударете едно харесване на епизода, на бутона subscribe, за да ни окажете огромна помощ, като станете наши абонати, и напишете в коментарите дали видеото ви харесва. Ако трябваше да правим класация от 29-то до първо място, сами разбирате, щеше да ни отнеме страшно много време. Затова сортираме по държави. Вярваме, че така ще бъде най-разбираемо за всички вас, а пък и ще бъде по-лесно за мен да обяснявам, без да прескачам от една държава в друга, фокусирайки се само върху една. Така че започваме с Франция. И в третото ниво на местния футбол, а именно така наречената национална дивизия, откриваме отбора на Седан. За хората от моето поколение, които вече са над 30 години, Седан е значим отбор, тъй като той имаше именно такъв престой в Лига 1 на старта на хилядолетието. Имаше няколко сезона, в които играше в Лига 1. Седан е колоритен клуб с зелен и червен цвят. Екипите винаги са доста разпознаваеми. Буквално на мен Седан като отбор, като играчи, гледайки ги по телевизията, ми се набили в главата. В момента обаче Седан е в третото ниво, като изпадна от Лига 1 още през сезон 2006-2007, но това е отбор, който иначе малко по-назад в историята, преди 60 години. Виждате, има две купи на Франция, последната от които е спечелена през 1961 година. И след това изпадане през 2007, Седан дори стига до четвърта дивизия, но в момента поне едно ниво по-нагоре. Но това е тим, който има големи традиции, но към момента няма и особено огромни финансови ресурси, с които да напредва. Но на Седан, да кажем, че мястото най-удобно би му било в Лига 2, със сигурност за националната дивизия Седан е доста голям отбор. Продължаваме с Сушо, също отбор, който може би много от вас помнят от дори последното десетилетие, тъй като аз тук съм си записал, за да не забравя, Сушо за последно изпадна от Лига 1 през 2014 година. Обърнете внимание, Сушо, освен че основател на френската първа дивизия, един от отборите, участващи в първия сезон на Обединения национален шампионат, също така е основан от член на фамилията Пежо. Тоест говорим за клуб наистина с огромни традиции и с възможности, поне в миналото. Сега е ясно, че не са най-големите. Двукратен шампион на Франция за последно през много далечната 1938, но пък една от двете купи на Франция бе спечелена доста по-скоро, през 2007 година. Оттам насетне няма как да не стигнем до Бордо и Сен-Детиен, които изпаднаха през миналия сезон от Лига 1. Бордо дори заради финансовите си проблеми, които започнаха още през април 2021 година, беше изхвърлен в трета дивизия от френските футболни власти, но ако не се лъжа, в седмицата на началото на сезона в Лига 2, Бордо спечели обжалването си и беше върнат във второто ниво, и дори ако не се може да стартира доста прилично в първите кръгове и в челото на таблицата. Набързо ви казвам как се случиха нещата при Бордо през пролета на 2021 година. Американските инвеститори се оттеглиха тогава от клуба, изведнъж секнаха всякакви финансови средства и оттам Бордо тръгна надолу, не изпадна през миналия сезон, но вече в следващия, и възможностите на отбора бяха изключително миниатюрни. Нямаше постоянни резултати, цялата тази несигурност, разбирате, забавяне на заплати, дали изобщо има такива, всичко това няма как да влияе добре на футболистите, затова Бордо стигна до изпадане. Иначе говорим за 6-кратен шампион, носител на купата на Франция 4 пъти, носител на купата на лигата на 3 пъти. И заедно с Бордо в пакет към Лига 2 се смъкна и Сен-Тетиен, който обаче не беше изхвърлен в трета дивизия,
играе си в Лига 2, но пък започна много по-зле от Бордо и мисля, че има само една точка от първите кръгове. Изобщо не знам дали има точка, но е някъде в дъното на таблицата. Сен-Етиен 10-кратният шампион на Франция. Ако някои хора не знаят или забравят, в момента ПСЖ е изравнен с Сен-Етиен по спечелени титли. Но разбира се, Сен-Етиен не е печелил така от 1981 година, последната купа на Франция от 1977 и до спечеления трофей от купата на Лигата през 2013 година под ръководството на настоящия наставник на ПСЖ Кристоф Галтие. Сен-Етиен нямаше трофей над 30 години, така че говорим за гранд на френски футбол, който обаче е позагубил определено от величието си, колкото и неприятно може би това да звучи за някои романтици фенове на играта. Сен-Етиен, който има загубен финал за купата на европейските шампиони през 1976 година, още през 80-те започва да изпитва сериозни финансови проблеми. Това води до редица изпадания и промоции, катерене Аф Лига 1, обратно слизане в Лига 2 и така нататък. Така че, в крайна сметка, има някаква логика Сен-Етиен сега да бъде второто ниво, предвид проблемите през последните години, но ако не се лъжа, през 2019 зелените стигнаха до четвърто място в Лига 1. Предвид, че имат страхотна академия, вадят великолепни таланти, може би непостоянството от гледна точка на треньорския пост последните години, при малко по-лоши резултати треньора се наеше, всичко това доведе до спада в представането на Сен-Етиен и сега трябва да стискаме палци зелените поне се задържат в Лига 2, да не отидат в трета дивизия, че тогава може да не ги видим следващите 40 години обратно в елита на Франция. Време за следващата държава. От Италия съм извадил имената на 6 клуба, но да ви призная честно, всеки ако отвори по-ниските дивизии, дори отвъд серия Б, серия С, пък да не кажем и серия Д, може да се убеди, че там има още доста сериозни клубове като минало и съответно те също заслужават да им се обърне внимание, но все пак се фокусираме върху тези 6. Започваме с Катания, разбира се. Катания, който обяви фалит през 2021 година и заради това дори не участва в серия С. Сега положителните новини са, че Катания има нов собственик и вече е заявил участие, приет е за участие в серия D, където ще започне сезон 2022-23. Катания има 17 участия в серия, последното не беше никак отдавна, през 2013-14, а сезон по-рано Катания записа едно от върховите си класирания, изравнено такова в своята история в италианския лиг, 4 8 места за слоновете, какъвто е техния прякор. Нека не забравяме, че Катания може и да е изключително ниско в момента в системата на италиански футбол, но продължава според доста проучвания да бъде съвсем с малко извън топ 10 на най-популярните клубове в страната. Говорим за 12-тия най-популярен клуб в Италия с над 600 000 привърженици и романтици като мен, които обичат и италианския футбол, серия си мечтаят как Катания и Палермо отново ще бъдат в елита и ще гледаме онези пламенни, страстни, невероятни сицилиански дербита, когато двата тима са един срещу друг. Продължаваме с Сиена, прехвърляме се в Тоскана от Сицилия. Сиена е отбор, който няма кой знае колко гръмки успехи, но все пак знам, че много хора го помнят, защото Сиена имаше дълъг престой в серия в началото на века, прекара близо 10 сезона общо взето там, ако не се лъжи, изпадна през сезон 2012-13, след това обяви банкрут, трябваше да започне от начало, както много други италиански клубове, за съжаление, и сега е част от серия С. Про Верчели, няма как да не споменем отбор, който има 7 шампионски титли, един от най-успешните клубове в началото на историята на италианския футбол и на националните шампионати. Шампионски титли спечелени изцяло до 1922 година. Про Верчели също е в серия С, то вече доста години и не е играл в елита от сезон 34-35, така че виждате клуб с традиции, но след това не е успял да надгради и да използва именно този много силен старт. Перуджа в момента е в серия Б. Перуджа е отбор, който има 13 сезона в серия, дори през сезон 78-79 стига до второто място и тогава, обърнете внимание, Перуджа не допуска загуба. Става първият така наречен недосегаем отбор в историята на обединения национален шампионат серия, който завършва без поражение, но пък не стига до скудетото. И Перуджа в последните 20 години все още е нарицателно за подигравки, особено към феновете на Ювентус, без да се обиждат, но Перуджа стана много популярен отбор, особено за хората, които не симпатизират на старата госпожа, защото през 2000-та година надигра именно Ювентус в последния кръг и така Лацио стана шампион. Сега в момента казва ви Перуджа в серия Б. Там имаме още два италиански гранда. Започваме с Дженоа. За грифоните всичко ни е много прясно. Изпаднаха, за съжаление, през миналия сезон от серия, след като няколко поредни години флиртуваха с оцеляването си в елита и този път не го постигнаха. Дженоа, най-стария футболен клуб в Италия, основан през 1893 година, 9-кратен шампион също преди доста години, преди цял век, до 1924 година са спечелени титлите и една купа на Италия. Заедно с Дженоа за втори пореден сезон в серия Б и състава на Парма. Вече при Парма говорим за една огромна институция, все пак това е носител на две купи на УЕФА през 95-та и 99-та година, носител на купата на носителите на национални купи през 93-та, тогава е спечелена и суперкупата на УЕФА. Парма тогава е много мощен спонсор, но след като при Пармалат нещата се разтуриха,
и Парма започна да закъсва. Иначе второ място в серия през 96-97, 4 купи на Италия. Също така през 2015 клуба стигна до банкрут, който беше обявен. След това започна от серия D, спечели 3 поредни промоции, за да се върне в серия, но изпадна оттам преди 2 сезона и сега Парма се сблъска с жестоката конкуренция в серия B. Но да се надяваме, че дуковете скоро все пак ще се завърнат в елита, дори да не е за постоянно, но от време на време те си заслужават място там. И знам, че много хора в България също ги харесват, все пак имаме и българската връзка с участието на Христо Стоичков също в двубой на първоналатите. Време е за испански футбол и сега като видите, че има само два клуба написани на дъската, много от вас ще кажете как така само два в Испания. Ами вижте, за мен в Испания продължава да има много ясно разграничение между по-скромни клубове, такива, които по-скоро са аматьорски, и съответно големите грандове. Дори те да закъсат финансово, да закъсат с представени резултати, да трябва да започнат от начало. Много бързо те влизат поне в сегунда дивизион, или както сега е известно второто ниво, Ла Лига ДОС. Но пък има такива, които изпитват затруднения в по-дългосрочен план в трета дивизия, като например Депортиво Ла Коруня. Но за Супер Депор след малко. Първо ви казвам, че Реал Унион е в същата дивизия, в която играе Депортиво Ла Коруня. В нея обаче има няколко групи, ако не се лъжа, са две. Това е третото ниво, което няма да произнасям, защото аз си го наричам малката примера, която е отвъд първите две дивизии. Реал Унион е един от основателите на Ла Лига, това е баски клуб през 1929 година. През 32 обаче още изпада и от тогава насетне не се е връщал в елита. Така че ви е ясно, това е клуб с традиции от миналото, но все пак е с любопитна история. Всеки може да намери повече, разбира се, на едно доста познато място като интернет. Има 4 триумфа в Копа Дел Рей Реал Унион и някои паметни мачове дори с грандове, на които пък сега се радваме, и са едни от най-успешните в испански футбол. И стигаме до Депортиво Ла Коруня. Предвид колко информация има за тима от Естадио Риасор, спокойно не е нужно да се пишат други клубове. Но и наистина, след като и Расинг Сантандер ви казахме в онова видео с клубовете, които правят някакво завръщане, че през миналия сезон успя да излезе от тази трета дивизия, докато Депортиво Ла Коруня, хубаво е да не си ритам дъската, докато Депортиво Ла Коруня тук съм написал загуби финален плейоф през миналия сезон, ако не се лъжа, от Албасете, то не останаха много други отбори, на които да се обръща внимание. Но да си припомним за Депортиво, защото силно си има и млади фенове на играта, които ни гледат и нямат ясен спомен на Депортиво Ла Коруня. Това е шампион в Ла Лига през 2000-та година с 5 втори места. Това се превърна в отбора, който всички хора извън Испания, дори според мен, които не харесват Барселона и Реал Мадрид, просто започнаха да обожават, защото Депортиво постоянно се подиграваше с големите грандове на испанския футбол. Казах ви, 5 втори места, 2 купи на Краля, 3 супер купи. Депортиво беше в Ла Лига от 91 до 2011 година и забележете, завърши в топ 10 в 16 от 19 сезона, ако това не е достатъчно впечатляващо. 5 поредни сезона в Шампионска лига в началото на века. 2 четвърт финала, а през 2003-2004 Депортиво дори стигна полуфинали и също отстраняваше някои от най-големите европейски грандове в Шампионска лига. Депортиво за последно изпадна през сезон 2017-18, имаше своите финансови проблеми, логично е. През сезон 2019-20 се стигна дори до изпадане в третото ниво на испански футбол за първи път от 39 години. И въпреки че Депортиво успява първо да получава страхотна подкрепа на Риасор, все още от своите привърженици, да привлича достатъчно добри футболисти, с които отбора да изиграе поне в Ла Лига ДОС отново и да кажем след една, две, три години да се бори отново за промоция в елитната испанска дивизия. За момента това не се получава, защото конкуренцията в третото ниво наистина е сериозна. Но да се надяваме, че този най-късно следващия сезон Депортиво ще се измъкне и ще забрави за финансовите проблеми и скоро отново ще бъде в елита, защото липсват мачовете на Риасор, особено между Депортиво и Реал. Ако не се лъжа, Депортиво имаше една серия някъде тук между 91-2011, 18 поредни шампионатни домакинства срещу Реал Мадрид без загуба, което говори само по себе си. Клуб, който много хора сигурно харесват, мога да кажа обичат, и за тях е романтичен спомен от близкото минало. Дано Депортиво има по-добри времена в близкото минало, в близкото бъдеще. Тук е момента, в който правим презокеанско пътуване, за да стигнем до Бразилия. Веднага ви казвам, че Бразилия го има популярното схващане, че в страната има 12 футболни гранда. И обърнете внимание, в момента цели 3 от тях са в серия Б, като говорим за наистина значими клубове с огромна маса привърженици. Първо, Крузейро, носител на Копа Либертадорес през 76 и 97 година. Крузейро, който през 2014 година, това е преди по-малко 10 години, беше шампион на страната и има 4 титли общо от серия. Продължаваме с Гремио. Обърнете внимание, Гремио, един от двата огромни клуба в Порто Алегре, заедно с Интернационал, е носител на 3
трофея от Копа Либертадорес. Има общо 4 отбора, които са печелили турнира по 3 пъти и Гремио е сред тях. Направи го за последно преди 5 години през 2017 и въпреки това сега е в серия Б, където между другото Крузейло е лидер. Но ако при тези два клуба положението не е чак толкова трагично и те вероятно ще се върнат, то при Вашко да Гама нещата не седят. Точно така. Това е клуб с един трофей от Копа Либертадорес, 4-кратен шампион в серия А, за последно обаче преди 22 години. През 2000-та носител на купата на Бразилия през 2011 година, от тогава насам Вашко да Гама няма значим трофей, не броим тези щатски първенства. Те са популярни и значими само за хората в страната и то не за всички. И за първи път сега Вашко да Гама прекара два поредни сезона в серия Б и не може да се измъкне от там, да видим кога ще се случи. От Бразилия се връщаме към Европа, но отново с португалски език и говорим именно за Португалия. Обръщаме внимание на Беленезеш, обаче прави уточнението на оригиналния Беленезеш. Защото Беленезеш е шампион още през сезон 45-46 година. Написал съм си едно от 5, за не забравя да ви кажа, че Беленезеш е един от едва 5-те шампиона на Португалия, заедно с Боавища. Също има една титла преди около 20 години, оттам насетне ви ясно, Спортинг Порто и Бенфика, само че в обратен ред. Бенфика е с най-много титли на Португалия. 6 купи на Португалия за Беленежеш, но през 2017-18 се стигна до прословутото разделение. Ако някой е пропуснал и не знае, през 2018 година се отцепи един Беленежеш от основния, който запази елитния статут, т.е. мястото в Примера лига, в елитната португалска дивизия, докато Беленежеш запази историята, т.е. запази шампионската титла, трофеите, емблемата, съответно и стадиона, на който продължава да играе, в Лисабонската Енория Белем. Беленезеш е клуб с доста привърженици, много популярен клуб, много неутрални привърженици в Португалия, дори такива, които подкрепят други от грандовете, стискат палци Беленезеш скоро да се върне. Той започна от 6-то ниво, обърнете внимание, на португалския футбол и през миналия сезон спечели промоция, за да може през настоящия да играе в трета лига, докато Беленезеш САД, така се изписва другия клуб, който се отцепи през 2018-та. Ако не се лъжи, през този сезон ще бъде в португалското първенство. И мечтата на мнозина фенове като мен е най-сетне да видим двата отбора в една и съща дивизия и да има дерби между тях, защото то ще бъде много пламенно. Другия Беленезеш, новия, така да се каже, който много хора не обичат, играе на националния стадион, така наречен национален стадион в Лисабон, на който иначе националният отбор не играе мачове, но това е разликата между двата клуба. Този автентичния, този е клуба спечелил една шампионска титла в своята история. Продължаваме, говорейки си за германски футбол, като започваме от Алемания Ахен. Отбор, който за последно беше в Бундеслигата през 2006-2007, и да ви кажа, това ми се струва скоро, мислех, че е доста по-отдавна. В момента играе в регионалната лига, което означава четвъртото ниво на германския футбол. Отбор, който през сезон 68-69 завършва на второ място в Бундеслигата, има 3 загубени финала за купата на Германия. Последният от които също не е чак толкова отдавна, преди по-малко 20 години, през 2004 година. Само че оттам насетне Алемания Ахен на постръмното по надолнището с висока скорост и към момента е много далеч от сериозни големи мачове с исторически съперници, така да кажем. Продължаваме с Дуйсбург, който в момента е в трета лига. Дуйсбург е един от основателите на Бундеслигата, която започва съществуването си под тази форма през 1963 година и тогава Дуйсбург завършва на второ място. Дуйсбург, за разлика от Алемания Ахен, има един загубен финал в повече за купата на Германия и то последния през 2011 година, общо 4 такива мача, нито един трофей, и от сезон 2007-2008 не е бил в елита, така че и Дуйсбург в момента е доста далеч от елита, така да се каже. Енерги Котбус, също отбор, който трябва да бъде споменат, макар и да няма своите огромни успехи, но през сезон 2006-2007 Енерги Котбус бе 13-ти в Бундеслигата, в момента играе в регионалната лига, както Алемания Ахен, т.е. едно ниво под Дуйсбург са и двата отбора, като именно през 2006-2007 Енерги Котбус беше единствения отбор от старата източна Германия, който бе в Бундеслигата, и също като първия отбор от старата източна Германия достигна финала за купата през 1997 година, но така и не спечели трофея. Написал съм си, защото е любопитно, че Ангела Меркел е почетен член на Енерги Котбус. Мюнхен 1860, разбира се, отбор, който е познат на много от нас и заради участието на български футболисти в клуба, съответно на Даниел Боримиров, не съм сигурен дали има други. В момента Мюнхен 1860 е в трета лига, започна този сезон по-добре, пропусна промоцията през миналия, шампион на Бундеслигата през 66-та година, на два пъти е носител на купата на Германия, така наречения ДФБ покал. Четвърти през сезон 2000-та година в Бундеслигата и само 4 години по-късно през 2004-та изпада и от там насетне вече близо 20 години Мюнхен 1860
няма завръщане в германския елит. Има обаче своя финал за купата на носителите на купи през 64-65. Имаха доста финансови проблеми в Мюнхен 18-60. Бяха си поделили собствеността на Алианс Арена с Байерн Мюнхен, но при няколко години останалите 50% бяха продадени на Байерн, който стана едноличен собственик. След това мисля, че лъвовете изкараха един сезон под наем, само че и това им беше скъпо и се върнаха на стария си стадион, но това е причината Мюнхен 1860 да продаде Алианс Арена изцяло на Байерн Мюнхен, за да си набави жизненно важни финансови средства. И приключваме германската тема с Хамбургер, разбира се. Тя е много позната за всички, но все пак да си припомним, че Хамбург изпадна за първи път от Бундеслигата през сезон 2017-18. Шесткратен шампион на Германия, три пъти е носител на купата на Германия, носител на два европейски трофея, КНК 77-ма година и купа на европейските шампиони 83-та, но 4 години по-късно, когато Хамбург печели купата на Германия през 87-ма, все още можем да кажем в края на златната генерация тогава, на която разчита Хамбургер, най-вероятно малцина при си представили, че до ден днешен това ще остане последния значим трофей на Хамбургер, който има сериозни проблеми. И въпреки това, една от най-големите спортни организации в Германия и в цяла Европа, предвид и останалите си спортни клубове, говорим за други спортове, с над 84 000 членове и в една от класациите на Форбс в последните години, топ 20 на най-големите футболни клубове в света, Хамбург присъства. Така че да си мечтаем, че в Хамбург най-сетне ще започне да се работи правилно, да се насочат нещата както трябва в положителна посока и след някоя друга година Хамбург не само да бъде в Бундеслигата, но си вземе мястото в горната част на таблицата и да бъде конкурент на Байерн Мюнхен, защото като възможности, като институция, като големина на клуба, като значимост и подкрепа, може би Хамбург е именно клуба, който трябва да се мери с Байерн Мюнхен. Да се надяваме, че това ще се случи в бъдеще и ще допринесе за повече интрига в Бундеслигата. Честно казано, за следващото такова видео ще трябва да си наема асистент да ми чисти дъската и да пише, че направо ми се откачиха ръцете, но както и да е. На последно място, но не и по значимост, е английския футбол. Аз като фен на английския футбол дете, да ви кажа честно, срещнах много трудности за да подбера точно кои клубове да включа тук и те са най-много от всички футболни нации, за които говорим. Просто защото съм запознат с историята на повечето клубове и трудно мога да кажа, че един е по-значим от друг. Но все пак съм направил някакъв подбор. Започваме от Чарлтън, който на фона на останалите клубове, чието имена ще видите и вече виждате вероятно, ако изобщо ми разчитате кръснописа с крака. Чарлтън няма някакви грандиозни успехи, изпадна от Висшата лига през сезон 2006-2007, но пак казвам, много хора от моето поколение са гледали този отбор достатъчно дълго време в Висшата лига, преди около 20 пък и по-малко години. Второ място за Чарлтън в първа дивизия още през 1937 година. Сега отбора играе в Лига 1. Точно в Лига 1 и състава на Болтън, който сигурен съм има доста, кажем, привърженици или хора, които му симпатизират у нас. Един от основателите на футболната лига, клуб с много традиции в английския футбол още през 1888 година. Обърнете внимание, Болтън е отбора с най-много сезони в английския елит, без нито една спечелена титла. Говорим за 73 сезона в първа дивизия или Висша лига, както след това се казва шампионата от вече 30 години. Трикратен носител на FA Cup, изпадна през 2012 година и от тогава не се е връщал. Имаше финансови проблеми, за момента те изглеждат разрешени. По-добре се развиват нещата при Болтън. Има някакъв прогрес и има надежда, че Болтън скоро, кой знае, може да се върне в чемпионшип, да стискаме палци това да се случи. Блекбърн за момента си е в чемпионшип, но беше в Лига 1 през сезон 2017-18. Не е играл в Висшата лига от 2011-12. Тогава Блекбърн изпадна, да не забравяме, един от едва 7-те шампиона в Висшата лига. Предвид, че останалите 6 шампиона в Висшата лига са грандове, то Блекбърн има просто феноменално постижение през 95-та година. Не ми е ясно в съзнанието. Бил съм много малък тогава, но съм гледал доста видеа по темата. Също основател на футболната лига през 1888 година и да се надяваме, че Блекбърн също, както към момента, изглежда стабилизиран, дори е в горната част на класирането на чемпионшип в началото на сезона. Стигаме до АФК Уимбълдън. Това е клуба, основан през 2002 година, след разделението, което се получава с Милтън Кийнс Донс в началото на хилядолетието. През 2001 година, две години след като собственика се оттегля, тук съм написал 91, но през 99-та собственика на предишния Уимбълдън, на оригиналния, се оттегля поради здравословни проблеми. През 2001 новото ръководство предлага преместването на клуба в Милтън Кийнс Донс. Разбира се, много фенове, местни такива, казват, ние не искаме това и създават нов клуб
през 2002 година, който пък през 2020, в края на 2020, се върна на оригиналния стадион на Уимбълдън, Плау Лейн. За хората, които Уимбълдън не говори нищо, казвам, че това е отбор, който беше във Висшата лига до 2000-та година, имаше страхотни успехи, тормозеше грандовете, стигна дори до един трофей от FA Cup, ако не се лъже, в края на 80-те. Да си призная честно, преди съм си го извадил в записките, нямам представа защо не съм го написал тук, но Уимбълдън има трофей с FA Cup, ако не се лъже, и още един финал. Изобщо отбор, който с борбения си характер, с биткаджийството, именно с тази по-агресивна игра, беше спечелил сърцата на много хора, защото именно създаваше проблеми на големите фаворити. Така че към момента АФК Уимбълдън играе в втора лига, в Лига 2, както се казва по-точно, изпадна през миналия сезон, има своите проблеми с изявите и резултатите си, но пък поне този клуб продължава да съществува отново вече под доста стабилна форма чрез своите привърженици. Стигаме до Шефилд Уенсди, който е основан през 1867 година от един от най-старите футболни клубове в Англия. Беше във Висшата лига през 1992 за първия сезон на елита, като през 1930 година, някъде 72 години по-рано или 62 години, математиката вече ми куца късно вечер, Шефилд Уенсди печели последната от 4-те си титли, носител на 3 трофея от турнира FA Cup, изпадна за последно през 2000-та година от Висшата лига и от тогава не се е връщал. Към момента Уенсди също е в Лига 1, дори не е във второто ниво на английския футбол. Прехвърлям се от тази страна, гледам и да съм бърз и динамичен, но да не пропусна нещо. Дарби Каунти, разбира се, запознати сме с съдбата на Овните, които се смъгнаха в Лига 1 за настоящия сезон. Също основател през 88 година, преди над един век, на английската футболна лига. Един от 10-те клуба с участие само в професионалния футбол в своята история в Англия. Обърнете внимание, като само 5 сезона Дарби Каунти прекарва извън първите две дивизии, т.е. извън Висшата лига или Championship, старата втора дивизия, и сега Дарби Каунти именно е с един от тези 5 сезона като част от Лига 1. Заради финансовите си проблеми те доведоха до наказания от минус 21 точки през миналия сезон в Championship, нещо, което Уейн Руни и неговите футболисти нямаше как да преодолеят, въпреки че не се справиха чак толкова лошо, чисто като резултати на терена. Двукратен шампион с легендарния Брайан Клъв, преди той да премине през 75-та година в Нотингам, през 72-та прави Дарби Каунти шампион, както и през 75-та. По ирония на съдбата, тогава, разбира се, Клъв отива в Нотингам, но той после там постига големите си успехи. И завършваме с два клуба, които са двукратни шампиони на Англия. Започваме с Портсмут, който през 49-та и 50-та година печели шампионската титла, на два пъти носител на FA Cup, но помним последния случай с този страхотен пробив до финала и титлата през 2008 година. От Висшата лига Портсмут изпадна през 2010 година, между 2003 и 2010 беше част от английския елит и дори след това стигна до Лига 2 заради финансови си проблеми. Имаше, ако не се лъжа, 2 или 3 поредни изпадания, но сега Портсмут е стабилизиран в Лига 1 и всеки сезон почти се бори за промоция в Чемпионшип. Престън пък е стабилизиран в Чемпионшип, въпреки че Престън Норт Енд в последните години има доста проблеми също финансово, няколко пъти бе заплашен от фалит, но за сега Престън оцелява. Също двукратен шампион на Англия. Първия, тук съм си написал, първият отбор, който прави дубъл с титла и купа на Англия и сезон без загуба. Това е Престън Норт Енд, но преди много-много години и за последно игра в английския лит през сезон 60-61, правилното време, в което трябва да го кажа, за последно е играл, защото аз съм бил много далеч от своето съществуване, но тогава Престън не се е приближавал изобщо до лита, но поне от 2015 година е стабилизиран в Чемпионшип и не спада в Лига 1. Тук днешният епизод приключва. И аз е най-сетне време да си почина от толкова много говорене. Имам сили единствено да ви кажа, че ви благодаря, ако сте останали с нас до края. И да ви помоля да харесате видеото, да го коментирате, да го споделяте и да станете наши абонати, ако това, което правим, ви харесва. Чао и до нови срещи на Board the Game.